Здравейте, започва Агрофорум. Двудневно събитие, посветено на месодайното говедовътство, се проведе в Сливен и в Стефан Караджово. Иновациите в сектора бяха представени от експерти на световно ниво. Елитни животни бяха във фокуса на вниманието на производители и предприемачи. Асоциацията за развъждане на месодайни породи говеда в България е организатор на форума. Той се провежда за втори път, а усилията на браншовата организация, в която членуват над 100 фермери, да развива сектора по модерен начин, вече дава конкретни резултати. Имаме рамкови договори вече с големи вериги, които работят с нашата асоциация на определени цени, каквито доскоро бяха немислими за българските животновъди. Това означава, че българските фермери не просто мислят на ниво качество, но то се постига. Ние сме задължени като страна членка на Европейския съюз да се сравняваме с другите, защото пазара ни го диктува. Факта, че внесохме в последно време изключително много животни, които са на същото качество като генетичен материал и като възможности за реализация на този генетичен материал, ни задължава да се съобразяваме с тези нива на качество. Храненето е ключов момент в месодайното говедовътство. Животното, да, може би, и ако не го храниш, расте, но то не расте на месо. Така че това е храненето. В този бизнес е храненето. Ако ние гледаме една крава по 20 месеца само за едно теле, няма как да имаме добра цена. Няма. Стопанството ни е с капацитет 250 животни, но тъй като се опитваме много бързо да ги огоним, на година успяваме да изкараме около 350 животни. Плюс крави, които имам, и аз говоря само за огояването. Германски, холандски и ирландски експерти на световно ниво изнесоха презентации, посветени на различни аспекти от сектор месодайно говедовътство. Целият първи ден на форума бе посветен на обучението с демонстрация на транжиране на телешко месо. Изложбената част се състоя в Стефан Караджово, във фермата на Николай Димов. Можем да направим изводи, че има голям интерес, има и вече истински производители, а пък и виждате, че в България е навлязла, нали, чистокръвни животни и се надяваме да има и добри резултати. Над 90 елитни животни премериха сили на изложението в Стефан Караджово. Победител е младият бик на име Сокол. Неговият стопанин Борис Лазаров разказва. Породата е Абърдин Ангъс. Тя е шотландска порода. Родителите сме ги закупили от Германия, като така имат доста елитно родословие и, нали, корените стигат до Шотландия. Пазарът постепенно ще изхвърли от сектора онези фермери, които не залагат на елитната генетика, убеден е Борис Лазаров. За успеха на един бизнес обаче първо е нужно сърце. Човек трябва да обича говедата, за да ги гледа. Нищо няма да се получи, ако искаш просто да се занимаваш с нещо и се захванеш с говедовътство. Това малко прилича на брак и остава за цял живот. Фермерите трябва да си следят генетиката колкото може по-добре. Някои от чистокръвните животни може би са прекалено скъпи за младите фермери, затова тук държавата може да се намеси. Може да се въведе програма за млади или начинаещи фермери. Условието да бъде да се купуват само чистокръвни с проверена генетика. Така, примерно, те могат да получават вместо 200 евро на животно 500. Гурме, музика, томбола и награди. Това поднесе още на своите гости и приятели второто издание на двудневния национален форум, посветен на месодайното говедовътство. И друг път в предаването сме обръщали внимание на специализираната техника. В следващите минути обаче няма да гостуваме във ферма или оранжерия, а се отправяме към парк в сърцето на София. Защо? Нека да видим. Здравейте! Днес ще отделим минути за нещо, на което всички много държим – красивата градска среда. Намираме се на едно много обичано от софиянци място – Южния парк. А сме тук, за да разберем какви са начините за поддържането на перфектни тревни площи. За целта, естествено, е необходима техника.
И тази техника трябва да е достатъчно компактна, маневрена и прецизна, за да се справя с специфичните условия в паркове и градини. Намираме се в един оазис в центъра на София. Демонстрираме така известните самоходни косачки. Събрали сме голяма част от озеленителните фирми в България и фирмите, които поддържат тревните площи в София по-специално. Гостите на нестандартното шоу видяха в действие три различни модела японски самоходни косачки, подходящи за работа в градските паркове. Първата машина е с мощност 26 конски сили и дизелов двигател. Хубавото при тези косачки е, че дизеловия двигател изразходва много по-малко гориво, отколкото бензиновия двигател. Всички тези косачки са с карданно задвижване. Специално този модел може да бъде оборудван както с странично изхвърляне на тревата, така може и с задно изхвърляне на тревата. Може да се монтира допълнително и мулчиращ кит, който да мачка окосената трева. Важна подробност за косилния апарат на тази косачка е, че това е един от най-голямите косилни апарати. Той е с ширина на косене 1,52 см, като има голям диапазон за регулиране в височина. Подходящ е за всякакъв тип треви, от паркови до райграс. Своите възможности показа и друга японска самоходна косачка с мощност 23 конски сили. Отново дизелов двигател, трицилиндров и карданно задвижване на косилния апарат. Този модел може да бъде в две модификации. Модификация HD с високо изхвърляне на тревата, като високо изхвърляне до 1,93, което предполага съвсем спокойно разтоварване на окосената трева в камион. Другото е LD модификация. Това е с нормално изхвърляне по механичен начин на окосената трева от коша. Косилният апарат на този модел е с ширина 1,32 метра. Хубавото му е, че всеки един от ножовете е с собствено задвижване. Това предполага по-умерена и хубава работа при по-неравни терени и по-залесени. А това е най-малката от японските самоходни косачки. Тя е 16 конски сили, удобна за работа в домашни условия. Визията, както виждате, е много елегантна и самата машина удобна за работа. Тази косачка има също друга модификация, която е по-мощна, с 21 конски сили. Механичен кош за разтоварване, като коша в случая е увеличен от 320 на 360 литра, което предполага по-дълга работа, без да е необходимо да изхвърляте окосената трева. Косилният апарат на тази машина е 1,07 см. За по-експедитивна работа в поддържането на парковете могат да се включат малък трактор и универсално транспортно средство, за които ще ви разкажем следващия път. Българското гонче е незаменим помощник на българския ловец от столетия. Именно тази наша порода ще бъде във фокуса на първото издание на най-новото предаване по AgroTV за кинологията с доктор Кънев. Българското гонче се характеризира с отлично обоняние, силно развит слух и физическа издръжливост, които му позволяват да работи в тежки пресечени местности, обрасли с гъста горска растителност. Бързо открива и вдига дивеча на крак. Преследва го дълго и упорито. Има отлично чувство за ориентация. Най-добрите екземпляри на породата бяха представени на специализирана екстериорна изложба близо до Перник. Тук се срещаме с ветеринарния доктор и кинолог доктор Кънев, който сподели, че за съжаление българското гонче, заедно с другите две родни породи – българския барак и българското овчарско куче, не са получили полагащото им се международно признание. Клуб българско гонче основно е покрило почти всички изисквания, които са поставени за признаване на породата. Другите две породи ги следват, българското овчарско куче и българския барак. Имаме да извършим
изследване за тазобедрени дисплазии, които при барака още не са направени и за лакът на дисплазия. При гончетата е направено това нещо. Тези и още въпроси и казуси ще бъдат дискутирани и коментирани в новото предаване по AgroTV за кинологията с доктор Кънев. Какво още? Основната идея е да представяме различните породи кучета, да показваме техните характерни особености, техния начин на отглеждане, представянето им на изложби. Също така искам да коментираме в предаването специфични заболявания и най-вече тяхната профилактика. Да можем да получаваме полезни съвети от специалисти и развъдчици, водещи развъдчици в отделните породи кучета. Доктор Христо Кънев е потомствен ветеринарен лекар. Завършил е ветеринарна медицина и кинология в Лесотехническия университет. От 2001 година се занимава с кинология, профилактика, диагностика и лечение на домашни любимци, ловни и служебни кучета. От 1995 година се занимавам с развъждането и отглеждането на български барак. Инициатор съм за създаването на тая порода, защото преди това, за разлика от българското гонче, където страшно много е работено, много хора са участвали там, българския барак почти нищо не е правено през всички тия години. И 2002 година основахме клуб за първи път на българския барак. Впоследствие се написа стандарт на породата и така. Тоест повече за българския барак ще очакваме в новото кинологско предаване. Да, за българския барак ще говорим допълнително. На добър час пожелавам на новото предаване. Благодаря. Смъртността при пчелите се увеличава. Основната причина, според мнозина от бранша, е употребата на неоникотиноиди и недобросъвестното отношение на някои производители при пръсканията на културите. Това дали е така? Изводите оставаме на вас. Неоникотиноидите са вредни за пчелите, е категоричното мнение на пчеларите. Това нещо дезориентира пчелите, те не могат да се завърнат в кошера. А пък тези, които са завърнали, вече им се нарушава имунната система и те са податливи към страшно много болести. И тая зима точно това наблюдавахме. Като цяло в цялата страна около 60% смъртност, а в някои райони и 100% смъртност. Пчелите са намалели зимата. Не е проблем, че зимата беше дълга, студена и така натам. Доста по-студени зими има. Пчелите са, те от студ почти не умират. Както се знае, пчелата от студ не умира, умира от глад. И те като са малко в семейството, не могат да се затоплят, податливи са към болести, които не са малко при пчелите. И на пролет забелязахме едно масово измиране на пчелни колонии. Другият проблем, който е пък, земеделците си пръскат културите, третират ги с други препарати, не само неоникотиноиди, по време на цъфтеж, да речем на рапица и така натам. Пак пчелите умират, за един ден могат да умрат над 1000 семейства, което също не се случи преди няколко години в Балчик. Над 1000 семейства загинаха за един ден. А сега наскоро, преди няколко дена, беше отразено и от медиите, че в Медковец 100% смъртност има пак 1000 загинали, само с едно третиране на недобросъвестни земеделци. Упреците са неоснователни, възнегодуваха от своя страна зърнопроизводители. В райони, които има пчели, задължително се спазват мерките. Това е предимно за рапицата. Тя се пръска в периода, в който пчелите са в летеж. Задължително нощно време и задължително само с разрешените препарати за пчели. Ние при нас няма много овощни видове. За овощките вече там е, ситуацията е съвсем друга. Задължително с писма до всички пчелари в този момент, поне сутрин да не ги пускат пчелите, те се затварят в кошерите вечер и поне до обяд да не ги пуснат, докато мине срока, карантинния срок, който е даден за дадения пестицид. Наредба на Министерството на земеделието и храните регламентира часовете на пръскане сутрин след 10 часа до зале слънце. А и още нещо, абсолютно забранено е третирането на културите с авиационна техника. Спазва ли се обаче тази забрана?
Съжаление, има зърнопроизводители, които са некоректни, недобросъвестни, това нещо не го спазват, третират си някой от тях, кой когато реши. Аз по един сигнал до Черноморието се обаждам на арендатора, задавам му въпрос защо третира земеделските култури в събота на обяд. Той казва, те всички правят така, аз изоставам със сроковете, какво да правиш, ще си пръскам. За сведение, един пчелин от 100 семейства коства около 40 000 лева загуби, а също и пропуснати ползи от продажбата на мед. В България, знаете, сега е на мода всеки да обвинява някой в нещо, но това са само обвинения, които ако някой има дадени обвинения, трябва да се докажат. Николай Куменов призна, че мнозина пчелари търсят и други вероятни причини за масовия мор по пчелите, но били извързани ръце, щом става дума за лабораторен анализ. Проба всеки пчелар може да си направи в акредитирана лаборатория, като това изследване струва някъде около 400 лева, а дори и повече. Като за цялостно изследване на смъртността за пчелите, то това се прави най-добре в Германия, защото нашите лаборатории не могат да направят такова пълно изследване. Но не всеки, разбира се, може да отдели 400 лева. Просто решават те така смъртността да... Едва ли не, тя остава прикрита. Пчеларите дори не го обявяват това като смъртност при ветеринарния си лекар или в Българска агенция по безопасност на храните. Просто си възстановяват семействата, изтурмозени, разбира се, но проби не правят заради точно тая такса, която е доста висока. Иначе има няколко доказани проби от тая година, които доказват, че смъртността при определени семейства е точно от употребата на неоникотиниди. Но пак казвам, тя е доста малко като число, защото не всеки може да си направи тези проби. Николай Куменов категорично отрече болестите по пчелите да са една от причините за високата смъртност. Допустимата смъртност от болести е между 5 и 10% на едно пчелно семейство, на един пчелин. Но в никакъв случай не е 100%. И в допълнение, всички животновъди в България получават субсидии на глава животно. Пчеларите единствено по de minimis. И то при условие, че годината е била неблагоприятна от към климатично отношение. Единствено тогава пчеларските организации настояват за помощ, която е между 3 и 10 лева на кошер. И това при условие, че бъде предоставена фактура за всеки продаден килограм мед. А аз как ще продам мед, като годината била лоша и аз не съм извадил нито един килограм мед? Кандидатстването по Националната програма за борба срещу вароатозата може да осигури известни средства срещу заболяването. Но всичко е според зависи, коментират пчеларите. Най-добрата реколта от пшеница за последните три десетилетия е пожъната през тази година у нас. Високи добиви пшеница и високо качество на зърното. Така приключи кампанията по прибиране на зърното през това лято в Добруджанския земеделски институт. Следват подробностите. Над 820 кг от декар е средният добив от 30 сорта пшеница, които са в начално семепроизводство. Това е равносметката на учените. Резултатите са с 220 кг повече в сравнение с средния добив в Добричка област. Високите резултати са съпътствани и от високо качество, обобщава доцент Генчо Милев. Тази година имаме много добро съчетание между добив и качество. Само от силните пшеници, които са 7 на брой, а добив е около 848 кг на декар. Много голямо постижение, специално при този тип пшеници, силните пшеници, и ние без основание се гордеем с това постижение. Кампанията по прибиране на хлебното зърно е преминала добре. Дори са поставени рекорди в страната, добави още доцент Милев. Тази година условията за жътва специално в районния институт бяха много добри. Подходяща температура, относителна влажност на въздуха, нямаше така, да речем, обилни превалявания, които да спрат жътвата за повече от няколко дена. Тази година се отчита, че около 46% от пробите, които са вземани в страната, зърното е с много добри качества. Достигнат е исторически връх от 6 милиона тона почти. Въпреки засушаването в момента, полетата вече се подготвят за сеитба на новата реколта от пшеница.
Обичайно в Добруджа се залага на над 1 милион и 200 хиляди декара с житни култури. Към настоящия момент, поне в региона, условията, да речем, за подготовка за сидба, която традиционно за област Добрич стартира около 25 септември, са относително добри. Наблюдава се при арендаторите, които са добре съоръжени с такава почва, работеща техника, големите кооперации, че независимо от спада на влага в почвата, почва обработи са много добри. Към настоящия момент могат да се видят полета, които са обработени, примерно за рапица, част от тях вече са насяти, разбира се, които благодарение на тези съвременни почвообработващи машини почвата е буквално доведена до градинско състояние. Революция при прибирането на реколтата. Това е последната световна новост, представена в италианския град Бреганце, където се намира завод за производство на зърнокомбайни. Ето как новата концепция ще промени начина, по който реколтата се прибира днес. Новият комбайн е резултат от много години научно-изследователска и развойна дейност, безкрайни инженерни часове, отдадена екипна работа и водеща експертиза в отрасъла, обявиха домакините на специално събитие, което събра представители на европейската агропреса и дилъри на земеделска техника. Основополагаща част от проекта е била поредица задълбочени интервюта очи в очи с 60 собственици и оператори на комбайни в 12 държави. Това е било последвано от масово проучване, довело до над 500 отговора. От него е бил съставен списък с критични области за действие. Ключови обратни данни от полето са подчертали необходимостта от надежност, лесни ремонти, наличност на резервни части, интуитивни и удобни органи за управление, ефективност и способност на машината да пасне на работния профил на клиента. Близо 50 комбайни прототипи са били произведени и изпитани в лаборатория, в нивата и по света, в различни среди за разработване на единствен по рода си комбайн, който може да бъде използван за всички култури и да работи във всички условия, във всички части на света. Сърцето на новия комбайн е ефективна система за вършеене, която изпъква с качество на зърното и сламата, обработване на зърното, енергийна ефективност и работоспособност в широко разнообразие от условия. Всичко в машината е ново, нов дизайн, ново инженерство, нови функции, нов стил, дори чисто нова премяна в зашеметяващ графит. Комбайнът включва най-новите патентовани нововъведения и услуги, предлагайки автоматична система за регулиране на машината и преглед на потока ужената маса в реално време. Използвайки камера за качество на зърното и 52 датчика за акустично отчитане на маса, тя автоматично регулира ротора на машината, скоростта на вентилатора и настройките на ситото, за да поддържа оптимална производителност и ефективност на машината във всеки момент и според избора на оператора. Какво още включват най-новите технологии при зърноприбиращата техника? Интегрален зърнобункер с най-голямата вместимост, най-бързото разтоварване и най-голямата вършееща област. Всичко това е съсредоточено върху осигуряването на значителен ръст на ефективност и работоспособност. Новата гама включва три модела с мощност 451, 538 и 647 конски сили. Роторът тип двойна спирала с дължина 4,84 метра, монтиран на последните два модела, е най-дългият в отрасъла. Той осигурява най-голямата вършеща област в бизнеса. Хедерът с мощен поток с ширини до 12,2 метра осигурява висока производителност. Системата за пестене на време Автодок осигурява автоматично агрегатиране за задвижването на хедера, хидравличната и електрическата системи направо от кабината. Работата на новия комбайн не се влияе от наклони до 15% и разполага растителната маса в точното положение за тръскащата дъска, кутията на ситата и вентилатора, за да произведе чиста проба и висока производителност. Зърнобункерите с вместимост 12 500 и 17 100 литра, като втората опция е най-голямата, предлагана по-настоящем. Скоростта на разтоварване е впечатляваща – от 140 и 210 литра в секунда.
Дори и най-големият модел в гамата с гуми 800 мм или новите 660 мм гасенични вериги с собствен дизайн може да задоволи изискването от габаритна ширина от 3,3 метра, разширявайки потенциала за ограничени от разпоредби за ширина стопани. Това предлага максимално удобство за оператора и допринася значително за свеждане до минимум на притъпкването на почвата. Единствено Пионер предлага хибриди маслодайна рапица от всички технологии. Най-високодобивните хибриди рапица по Clearfield технология. Нискостъблени хибриди Максимус с доказани висока устойчивост към преждевременно разпукване на шушулките и по-висока печалба. Високостъблени хибриди рапица за високи добиви, ненадминати по маслено съдържание. Хибридите рапица на Пионер са устойчиви на болести и измръзване. Растителната защита няма място за компромиси. Заложете на сигурните решения, предоставени от Агрия, една от водещите компании за производство, внос и търговия с хербициди, фунгициди, инсектициди, биостимулатори и растежни регулатори. Агрия – десетилетия трупан опит, професионализъм и иновативни идеи. За чисти полета, здрави култури и високи добиви. Продуктите на Агрия се окачествяват в модерна, акредитирана лаборатория и днес са предпочитани от водещите фермери в над 50 страни. Бъдете един от тях. Изберете Агрия – растителна защита за печелившо земеделие. Нашият глас се чува. Нашето мнение е ценено. Най-големите световни компании за производство на агротехника са наши домакини. Ние сме Агрокомпас. Списанието, което представлява България в престижния конкурс «Трактор на годината». Кои са най-новите трактори на световния пазар? С какво те са достойни да бъдат носители на призове? Всичко това ще намерите на страниците на Агрокомпас. Списанието – член на журито на конкурса «Трактор на годината». И през предстоящата есенна кампания производителите на рапица, пшеница и ечемик могат да разчитат на продуктите на фирма «Лебозол». Бор, микс за рапица, Виталосол Голд и Аминозол ще ви изненадат с високата си ефикасност в рапица. За оптимални добиви, високи качествени показатели и гарантирани максимални резултати при пшеница и ечемик, от Лебозол България препоръчват следните топ продукти на фирмата. Манган Голд, манган нитрат 235, квадро С, трипл и Аминозол. Изберете вярното решение за вашето поле. Доверете се на специалистите от Лебозол България. Гледайте Агрофорум и следващата седмица, за да знаете кои са успешните решения в земеделието. До скоро!